570 участници представиха труда и таланта си за поредна година в Деня на любителското творчество. Любителското творчество дава възможност на повече самодейци и творци да се изявят на голяма сцена. А самото участие на изпълнителите е шанс да покажат и съпоставят своето творческо ниво. Денят на любителското творчество не е състезание или конкурс, а един своеобразен празник, съдържащ в себе си богатата палитра от различни изкуства. Ами това е един празник, който стана традиция в нашия град, да се изявяват и малки, и големи. Залата на читалище Братство е препълнена всеки път. На този ден всеки вижда труда на другия. И всъщност сцената е място, където се изявяваме и показваме това, което през месеците сме изработвали. Сценичното изкуство не е лесно. На пръв поглед изглежда много леко, защото грешките не се виждат, тъй като те са отработени много пъти с повторения. И само един професионалист може да види, ако има такава грешка. Но обикновения зрител, той се само наслаждава и наистина това е един празник за всички. В днешния ден имаме възможност да видим това, което работят нашите състави изпълнители от цялата община. Лично за мен е така много приятно това, че община Кюстендил подкрепя художествена самодейност и вече над 30 години този празник се организира и стана една сериозна традиция. Много малко са общините, които могат да се похвалят с този празник, с такава организация. Всички участници днес получиха грамоти, а най-добре представилите са определени от комисия грамоти със златен печат на община Кюстендил. Когато видиш как хора от сърце правят нещо в продължение на години, даже цял живот, не може да не се преклониш. Недооценена като фактор за възпитание, самодейността не само създава разнообразие, особено в малките населени места, тя възпитава. Повече за самодейното творчество и способността му да кара хората да израстват духовно, да общуват помежду си и да създават изкуство, гледайте на 4 март от 19:30 в неделния репортаж на телевизия Запад.